כשאימא בעינה יפה וצעירה נוסעה על גבעה בנה Как така българите първи дойдоха? Дойдоха, защото ни помоли израелски министър-председател се обади на Бойко Борисов и го помоли за съдействие и Бойко Борисов реагира мигновено, веднага се организираха, дойдоха пожарникари от цялата страна, това не са само хора от София. Естествено. От цялата страна, от цяла България? От различни подразделения, от Пловдив, Благоевград, Ботевград. Аз казвам с правителствения самолет на България. Положението сега е, че продължава заселението, още не може да се каже каква е. Преди аз да излезе беше към кибуц Манара. Терена вече не е равен и много трудно се качва и техника и пожарникари. Ниска растителност, всичко улеснява бързото подпалване и дългото горене. Има ли ранени нещо от нашите? Слава Богу не. Няма, слава Богу, никой пострадал, никой ранен, всички са добре. Те вчера работиха близо 12 часа. Те работят на смените. Не, работиха 12 часа без прекъсване. Всичките 9? Да, защото вчера от летището, като самолета, отишха направо на... Митко, на какъв език се разбираха? Разбираха се на международния език на пожарникарите. Те то се смееха, че няма проблем в езиковата бариера, защото езика на професионалните пожарникари е еднакъв по целия свят. Точно това аз ги питах как се разбирахте, защото не навсякъде може да отидеш да помогнеш с превода. Те казаха, ние се разбираме и без думи. Много добро сътрудничество имаха помежду си, много са доволни израелските пожарникари и казаха, че тъй като броя на живата сила пожарникари е ограничен тук, помощта на България за екипи пожарникарски е много ценна в това момента. Много добри условия в Хадера, към морето. Една част към морето. Към гивата Олгана там. Да, те са в нещо като хотел, имат осигурена топла храна, душове, всякакви условия. Веднага подсигуриха вода, всеки който каквото има нужда. Обикновените хора са изключително признателност към тях, към България, въобще за това, което се прави. Не, понеже той Натанял благодари, специално каза, че е благодарил на... Нещо